Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Тодоров търси мнение по въпроса дали писта като легендарната белгийска СПА, която е домакин на състезание от 25-та година, трябва да остане в календара или постепенно да бъдат заменени подобни класически трасета, като Нюрбургринг и СПА, с доста скучни писти, които обаче са любими на Liberty Media, като Джеда, Катар, Майами, Лас Вегас и Абу Даби. Вижте, според мен няма как да спрем развитието на света и желанието за акумулиране от страна на Формула 1 на все по-големи средства. Това е процес, който е започнал и който така или иначе вече не може да бъде по някакъв начин спрян. Значи, отборите във Формула 1 получават огромната част от парите, които домакините на състезанията трябва да платят към Liberty за това да бъдат домакин на конкретното състезание. И сега причините за това, примерно Катар или Емирствата или Саудитска Арабия да се опитват да бъдат домакини на Формула 1, са съвсем различни от това, което има като цел домакинството на състезанието в СПА. Нали? Окей, там да речем местния парламент в областта може да помогне, може да потърси пристигането на повече туристи и да подпомогне организацията на състезанието с някакви средства. Както да речем Баден-Вюртемберг подпомагаше Хокенхайм, Мерцедес също като една писта, която все пак те са построили и са съвсем близо до нея. Но в глобален план Формула 1 се нуждае от все повече средства, които да идват не толкова от спонсори и в някаква степен да се разделят приходите от телевизионни права и от това, което идва като приход от домакините. Тези страни, които изредих с новите писти, да, те нямат характера на старите трасета, са готови да плащат изключително сериозни средства, за да бъдат домакин, да провеждат състезания, да се появят на картата на света, да идват някакви хора в тези държави и по един или по друг начин да станат част от планетата, така както те си го представят. В същото време, домакините на старите писти, като СПА, като Нюрбургринг, те са съвсем различен тип организации, нямат зад гърба си държавна подкрепа и не могат да платят същите пари, които Формула 1 изисква, отборите изискват, не само Liberty. Окей, Liberty винаги иска да спечелят. Всеки един бизнес в крайна сметка за това съществува, за да бъдат спечелени пари, но не съм съгласен с тези крайни обвинения, че видите ли, ние по един или по друг начин уталчност преместваме Формула 1. Просто света е такъв, какъвто е. И той се развива в тази посока. Увеличават се броя на състезанията, увеличава се географията на Формула 1 и това дали на нас това ни харесва или не е съвсем различен въпрос. Честно казано, аз, виждайки, да речем, организацията на някои от старите писти, спрямо това, което има като организация на новите писти, си мисля, че по-скоро това, което ще се случва, е създаване на все по-нови и нови писти. Защото хаоса, който съществува, задръстванията, които съществуват на старите писти, нямат нищо общо с това, което има като подреденост в новите трасета. И вече, тъй като има една съвсем различна публика, според мен на Формула 1, и нови поколения идват, които не са готови да стоят на калта или по някакъв друг начин да възприемат Формула 1, трябва да има някакъв микс. Пилотите, окей, те харесват СПА, но в някаква степен започват да харесват, да речем, и някои от новите трасета. Спомняте си след появата на Турция, колко възторжени отзиви имаше. Нищо, че и Турция на Херман Тилке. Нали, в крайна сметка Херман Тилке направи много лоши писти, факт. Но днешните конструктори на трасетата правят едни, бих казал, да, някои решения още са спорни. Примерно стените в Джеда или някакви други компоненти. Те трябва да се изчистят, но Формула 1 няма да спре да се развива и тя затова е Формула 1. Тя е върха на технологиите, винаги е била. Не може да стои в 70-те години, в 60-те, в 50-те. СПА, както и Франция, както и Монте Карло дори, трябва да се адаптират. Те също трябва да направят неща, които да отговарят на модерния свят. Те да бъдат различни и не на последно място трябва да намерят парите, с които да могат да плащат своята вноска за това да бъдат домакини. Защото, пак казвам,
пилотите могат да кажат едно или друго, но заплатите им идват от отборите, в крайна сметка. Ако отборите нямат ресурсите, които идват от домакинствата, няма как да стане. Така че тази тема е много интересна и съвсем не е толкова, как да кажа, едностранно да се гледа, ами ние трябва да запазим. Според мен, това, което те ще направят в близко бъдеще, е да редуват старите състезания. Една година да има състезание на СПА, да се акумулира достатъчно средства, публиката в крайна сметка да бъде готова да отиде през една година на конкретните места. Следващата година, примерно Франция, да може да бъде по един или по друг начин организиран шампионата, така че да има първо достатъчно гледаемост и тези писти да не загубят мястото си, но спорта да върви напред и да продължи да се развива. Благодаря за въпроса. Със сигурност също така не съм много сигурен и дали част от тези нови писти са толкова лоши. Някои от тях съвсем не са. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.